е в своята най-интересна фаза. Галина Рангелова, Камелия Игнатова, Мария Кузманова, Емилия Божидарова, Здравка Чонкова. Резерва Силвия Дивчева, старши треньорка Златка Пърлева. Вляво на екраните виждате треньорката Теменуга Парнарева. На рояла е готов Николай Илиевски. Много трудна композиция. Очаква се зеления сигнал. Композиция по мотиви на музик от Веселин Стоянов и Петко Стайнов. Разработка Красимир Тасков. Хореограф на отбора Соня Янкова. Ето това са всички хора, които допринесоха за подготовката на отбора. Сега остава момичетата да покажат, че този труд си е заслужавал. В поза, защото толкова е пълно с трудност това съчетание. Трудно